Мамо, трябва да се туриш. Мамо, къде е слазам? Мамо, бърца! Ама да видиш машинка. Защо сте пръви, е? Екстра, били завършихме? Браво, Иванче! Бърца! Къде сме я и съединител? Къде сме я, вика съединител? 30 лева от влада, няма страшно. Знако! Не е сега къде изпадя, бе. Не го вържи. Стигни го. Аде, къде. Еко, кое е по-криво смачка? Ти го спие го това. А? Утре, бе? Добре. Мерси, кръш. Земят. Нема. Много кира, няма къде да се возим. Ето, че Иво и се насме малко с брат камера си. А така. Специално съм си я поръчал. Точно така. Слушай, само за тебе правиме едно... Мога качиш камерата отзад за теб, а те снима по пато. Чуй се. А, да, като втори навигатор мога ти го пусне. Виж как ти проверявам, гледай как ти проверявам. Старт на екипаж номер 9, Ивайло Василев, с навигатор Родослав Питов, Самиков 4x4, с Сузуки Самурай.
чил, бе. Дръпа му на ниска. Не, не, не. Стига толкова. Окай! Чекай, стой! Давай! Давай, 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 давай
Пази се! Офърнето си изкубал и затова е. Бочва се, а. Не, почти да са бочва. Дай целото от господина и пак аз. Ама руски ли е? Трябва сфера. Нема на сферата си, е там само... Нема с кой да фанем. Да, да го преварите, да ще да има за 5 минути.